Добър вечер на всички. Поздрави от мен Николай Танасов, както и от моята колежка София Лъкова, звукорежисьор. Както винаги, телефоните за връзка с студиото с номера 02-963-1565 и 02-933-6743 ще бъдат открити за вас, слушателите на Нощния хоризонт и почитателите на това предаване. В Skype може да ни откриете на адрес Нощния хоризонт, слято изписано на латиница с малки букви. Тази нощ ще ни гостуват двама астролози. Единият е нашенец Любомир Червенков, но това, че е българин, не му пречи да бъде най-популярният австралийски астролог. Той от 15 години живее в Австралия и е един от най-известните астролози в тази страна континент. Другият гост е лидерът на руските астролози. Това е Михаил Борисович Левин, който е и създател на руската академия по астрология. Ще си говорим за съдбата на България непосредствено след падането на предния кабинет. Какво ни очаква в бъдеще, дали да се доверим на звездите и в частност на астролозите. А извън тази езотерична тема, днес заедно всички с вас ще отбележим и 34 години от смъртта на безсмъртния, иначе великия бард Владимир Висоцки. Предлагам да започнем предаването с неговата първа песен, поне така твърдят хроникьорите му. Това е песента «Татуировка», написана в далечната 1961 година в тогавашния Ленинград, а днес Петербург. А сега да кажа добре дошли на гостите в студиото, астролозите Любомир Червенков, директно прелетял океани и морета и континенти, за да дойде специално като гост на Нощен хоризонт, идвайки от далечна Австралия от Пърт. Добре дошъл, здравей. Добър вечер, Ники. Много се радвам да те видя отново в студиото. Идваме ми приятно. От далеч по-късно разстояние пристигна в България, естествено, отново заради Нощен хоризонт и ректора на Московската академия по астрология. Това е Михаил Борисович Левин. Здравейте. Здравейте, добре заварили. Добре дошли. Поканих ги, защото винаги темата за астрологията предизвиква различни страсти у вас, слушателите, и у всички хора. Нормално, едни отричат тази древна наука, други наричат астрологията не наука, а псевдонаука, но така ли иначе, почти всички сутрин, ако четем вестници, отгръщаме и тази страница или тази рубрика, където можем да видим какво ни вещаят звездите. А хората, които са напреднали в материята, знаят със сигурност, че подобна астрологическа картина е изключително невярна, защото няма как, например, на всички лъвове, родени под знака на този знак, под знака на лъва, да бъдат, да кажем, в конкретния ден, да кажем днес в петък, с огромни шансове в областта на бизнеса, с разочарование в любовта и с риск за катастрофа. Това не може да се случи, няма как да се случи. Точната астрологична картина може да даде единствено и само персоналния хороскоп. Хороскоп. Точно така. Сега, новината е, че Любомир Червенков е предпремиера, нали, вече предпремиера, или премиерата се състоя? Не, премиерата, ако говориш за книгата, ще се състои, да, говорим за книгата. На 2 септември в София. Значи, много предпремиерно. Много предпремиерно. Изключително любопитна книга. Вие сте първото фактически предаване, в което се обявява датата. Ние винаги изпредаваме другите медии, това е доказано в историята. Книгата е озаглавена «България. Астрологична прогноза. 21 век». С подзаглавие «Звезден ключ към историческата съдба и мисията на българите». Звучи повече от интригуващо. Но на мен е интересно каква роля играе в тази книга господин Михаил Левин. Михаил Борисович Левин е патриарха, така да се каже, на едно направление в астрологията, което се нарича мунданна астрология.
Ти преди малко спомена за всички лъвове и за примерно за всички близнаци и така нататък. И предполагам, всеки човек, независимо дали вярва или не вярва в астрологията, сутрин си чете хороскопите по вестниците. Но това са личните хороскопи. Има такъв раздел в астрологията, който казваме мундана астрология, който се занимава с хороскопи на цели държави и на цели етноси даже. Дори може да се каже в миналото, по време да кажем на Древния Египет и дори преди това, са се правили изключително само хороскопи на държави. Никой не се е занимавал с хороскопи на личности, защото те не са се смятали достатъчно важни. И фактически има два подхода и тук навлизам постепенно към ролята на Михаил Борисович Левин. Двата подхода в мунданната астрология са следните. Едните астролози строят карти на държави, а другите строят карти на етноси. Държавите обаче се създават и разпадат. Те са временно явление в историята на етнос. Например, българският етнос е имал три държави до сега. Първа българска държава, падаме под византийско робство. Втора българска държава, падаме под турско робство. Трета българска държава, дори сме имали периоди, когато сме имали две държави едновременно, след освобождението имало Източна Румелия и княжество България. Германия също е минала през нещо подобно след Втората световна война. Но етносът си има непрекъсната история от момента на неговото основаване до наши дни. Фактически Михаил Борисович е човекът, който пръв откри тази концепция по принцип за етническите карти и я приложи много добре на основата на картата на Русия, на картата на Съединените щати и на картата на България, която използваме в тази книга, която аз съм написал. А на тази същата концепция аз в момента се занимавам и с карта на Австралия, която скоро също ще излезе. Така че неговата заслуга е огромна в това отношение, че той успя да отректифицира, да не изнамери точния момент, кога е възникнал българския етнос. И се оказва много интересно, че това не е годината 681, както сме свикнали да си мислим, а е годината 680. 24 април в 11 часа и 56 минути, 4 минути преди полунощ. Значи, ако имало нощен хоризонт тогава, в тези години, 4 минути преди. И някой може да се помисли, добре, как с такава точност може да се определи. Да, си го помислих вече. Да, аз вече се мислите, нали, знам, че си го помислите. Но има специална методика, по която се определя изначалния момент, както за един човек, кога се е родил, така и за цяла държава, за цял етнос. Ти, например, Ники, знаеш ли си часа на раждане? Да, да. Точния час на раждане? Абсолютно. До минута и секунда? До минута и секунда. Абсурд. Виждаш ли? Да. Никой не си знае. А всеки астролог си знае точния час на раждане до минута и секунда. И това е много важно, за да може да се направят абсолютно точни прогнози за бъдещето. И тази методика, ето, например, Михаил Борисович изнасяше лекции събота и неделя и тази цялата седмица сега по примарни дирекции. Много е сложно, нали, сега да влезе на подробности, но идеята е такава, че има специална методика, по която се изчислява този изначален момент и след това се правят проверки по събития. Както, например, на картата на България е проверено на стотици, дори хиляди събития вече и те винаги се вписват именно в тази изначална карта, която е в този изначален момент, когато картата е създадена. Така да. Че това е неговата огромна заслуга. Моята скромна заслуга е просто върху тази карта, която той е измислил, да се направи интерпретация на базата на исторически събития и на това, което има да се случи от сега нататък. Тъй като аз съм българин, съм малко по-добра позиция да познавам нашата история. Да. Интересът ви към България, Михаил Борисович, откъде е продиктован? Моят интерес към България започнал от 73-та година. Когато се запознал с българска течение, да казва, с българската школа, с българската бяло братство. Петър Дънов. Да. С учителя Петър Дънов се запознал в 73-та година и приятели от България, които дошли в Русия и донесли книги, музика от учителя, също и запознали нас с астрологията. Преди това в Русия было няколко астролози, но никой не ги знал. С
след няколко години ми се проучили, що има Вронский, има още един астролог, а но те застраховали да изнасят своето знание на вина. Да, и в Советския съюз. Така. Белкарски приятели решили да помогат на Русия. И за това тези, които дошли, там те намерили, там имала една група, която занималась оккультизмом за общо, искала да намери пытя к, на что ново. Този живот, който предлага марксистско-ленинское учение, то многоограничен живот. Живот под много низок потолок, или как сказать? Таван. Да. Много низок таван. Много тесно стоят, чисто материалистический взгляд на живота. Много тесно стоят. А не иском мы живем, да, по истинский мир, в кое-то не живем, то и много по интересен, по богат, по утворен, отколко-то нам предлагом марксистское учение. И многие хоры все штыри това по вытрыш начин. Что наш живот магичен, интересен, многообразен, вытрешный живот, что ему некаковы другие пространства, кое-то связаны с нашей живот, не само вот то, что могут да отпусты, что... Два чука не учуват и слушат. Да, да. И тогава в Руси сообразовали несколько группы, кое-то в Москва, кое-то интересовали, тырсили начин, да, излезе от този узко, узко тесен миропогляд. Приятели от Болгарии проучили про наши группы и решили, да, не помогнут. Донесли, и донесли до нас это новое учение. Добре, как вашите приятели от България и самия вие, и самишленицата вие не попаднахте в ГУЛАГ? Защото това беше различно по време на Съветския съюз. Не, това беше било 70-те години, 71-та, 72-та, 73-та. Това е уже малко по... как казал един человек, по вегетарианско време. Повече вегетарианско, не толково хищно время, как-то было при Сталина. Да. Из-за того уже не могли да заинтересовываться в тези нешта и не состраховали от затвор и лагеря. Това и не было дозволено, да говорим, на това, за това на открыто. Обаче, това не было, как мы, преследований не было. Да, не беше преследовано. Но... Да. Вот. И тези приятели дошли при нас, донесли это. И аз усещал много интерес, голям интерес и к изобщо, к тези нешта, и к Болгарии. Леко-полеко влизал в този учение и усещал много голям интерес к Болгарии изобщо. Когда-то бях в Болгарии за прыв пыт, то было 81 година, а сошествовал, усещал, че аз, като родна земя. Только бы родный час, по мыслях, вас всегда мысли, че аз бил в Болгарии в предишне-то, одно из предишне-то прираждане. Предишний живот, да? Да, предишний живот, так, минул-то прираждане, был только сын. Да, независимо от това, че сте роден в Москва, може да сте българин. Не, не съм българин, аз съм, да, аз съм евреин, чистокровен. Чистокровен евреин. Обаче интересното да се отбележи все пак, че Михаил Борисович е по образование математик и астроном. Той е образован астроном, има право да преподава астрономия и математика, обаче идва към астрологията с помощта на учението на Петър Дънов. Етрически чрез Дънов, чрез българският език, навлиза в астрологията. И затова вече, когато той вече идва след това по-късно в България, започва да ходи, ето сега също ще ходиме скоро на 19 август на Рила, чрез това учение постепенно навлиза в тази тема и затова историята на България му е много интересна и това го подбужда, доколкото разбирам аз, да направи и астрологическа карта на България. Нали така? Така, така, да, точно така. Аз мисля, че аз връщам дългове, което към нашите български приятели, които помогнаха ми да влизам в астрологията. Да. Вече има реакции в Скайп. Огняна Сенов ми пише. Хубава тема. Ще се включа, защото тази тема ми е добре позната. Може би това е ваш колега астролог. Може би. Ще разберем след малко. Добре. Да послушаме и малко музика.
припомням телефоните, въпреки че до новините остава малко време, така че ако искате да се приобщите към разговора ни или имате въпроси към събеседниците ни, просто изчакайте новините в един и тогава звънете свободно и спокойно на телефони с номера 963-1565 и 933-36-743 с кода за София или с кода за България, ако звъните от чужбина. Аз съм Николай Танасов, мои и ваши гости са астролозите Любомир Червенков и Михаил Борисович Левин. Любомир живее и работи в Австралия и един от водещите астролози там, а Михаил Борисович Левин живее в Москва и е създател, в същото време и ректор на Московската академия по астрология. Сега има въпрос към вас, даже няколко са въпросите в Skype. Този въпрос, който задава Цветомил Буров от Ню Йорк, Съединени американски щати, аз знам отговора. Има ли общо астрологията с кабалата и Талмуд? Разбира се, има. Така. Каква е връзката? Какво е общото? Но всички тези науки се заемат с закони на невидимия свят. И те всички са свързани, защото закони са общи. Но тези изучават, проучават тези закони от всяка по своя начин, със своя инструмент и своя гледна точка. А изобщо предмет на проучаване е общ. И затова тясна връзка между тези направления, дисциплина, окултна дисциплина, да кажем, кабала и астрологията. Талмуд то е нечто друго. Талмуд это тълкование на Тората. Да. И затова то е някаква друга позиция заема. Но все, также Библия също это... Аз сметам, че Библия това е учебник, как се казва по-български, да, учебник и... на окултни дисциплины. Только что тези учебник малко символичен и не всеки может догучить и направо. Трябва да разбереш какво там е написано. Да имаш умението и способността да четеш между рядовете. Вътрешно съдържание на всяк стих, на всяк предложение. На всяко изречение. Да, на всяко изречение, на всеки стих и на думите. Да, търсиш дълбочината на това, което така е разказано. Кабалистите казват, че всеки стих има 72 тълкования. Изречение, да. И тук фактически имате голямо преимущество, че можете да го четете в оригинал. Така, и да малко, го разбирате. Докато след това той е превеждал там на гръцки, след това на латински, след това на английски, след това на български и вече си загубил до някъде значението, предполагам. Така, да. Сега, Огнян Асенов ни пише: когато започнах заниманията си с астрология, ми стана ясно, че астрологията работи с нива на съзнанието и измерения на опитност, които са далеч отвъд пределите на разбиранията, обусловени от земната логика на разума. Много академично звучи това. Може би ми трябва още едно кафе, за да разбера точно всичко, но звучи много добре. Николай Колев ни пише, редовен слушател на Нощен хоризонт: поздрави на мен и на гостите. Хубава тема, не съм запознат детайли, но нека кажат, ще я бъде ли България. Че ние се стараем, ама политиците ни все към дъното ни дърпат. Промяната ние не я чакаме, правим я, въпреки това какво мислят гостите за стъпките, които трябва да направим. Астрологията мисли има отговор. Слънце, луна, взаимодействие, хармония. Така. Сега, аз искам да прочета нещо, което открих, подготвяйки се за нашата среща. Павел Глоба, известен и у нас астролог, преди 10 години е предрекал, че през 2014 година ще започне Третата световна война. А преди 4 години е заявил, че Украина ще престане да съществува. Откровено казано, аз в такива прогнози не вярвам. Знаем и за Нострадамо, знаем и за други пророци, но така ли иначе Глоба си е извоювал име в света, не, извън само извън Русия също. Тук въвежда и някаква мистика много сериозна, подчинена на
годишнина от рождението на Лермонтов, който написал Демон. Може би знам това. Затова пък всичко свързано с неговата годишнина, която е крепко годишнината, нещо демонично се случва. Той смята, че Москва може да бъде въвлечена в чужда и много тежка война, например с Сирия, Иран, Азербайджан или Туркмения. В същото време Глоба не споменава Украина като възможен противник на Русия, но последните събития пък показват друго. Сега, пак според Глоба, тъй като Лермонтов бил роден през 1814 година, точно век след това започва Първата световна война, и след 100 години пък започва Втората световна война. Не виждам как рождението на един талантлив и безспорно признат от света руски писател, поет, творец би могъл да влияе толкова фатално на... Аз мисля, че тази година е свързана не толкова с раждане на Лермонтов, но в тази година руски превзеха Париж. 1814 година, то е край на империя на Наполеона, начало на новата история на Европа след Наполеона. Руски как влизали в Парижа. Много хора се родили в тази година, но 14-та година изобщо много интересна. 14-та година вот, край на империя Наполеон, 14-та година началото на световна Първа световна война. Но сега 14-та година малко по-мирна, по-спокойна, отколкото предишните века. Не е толкова спокойно 2014-та по никакъв начин. Това, което се случва в Украина, това, което стана да, с Крим... за Украина това е много тежко. Това, което се случва в Ивицата Газа... Но мисля, че ние можем да намерим много такива нумерологични, как се казват, закономерности, които свързват разные числа, разные даты по никакъв неочакван начин. Но те свързаны на небето и проявяват на земята. Моето лично мнение е, че един писател, просто Лермонтов, не може да оказва такова огромно влияние върху цяла такава държава като Русия. Ние може да вземем, примерно, една кибритена кутийка, да измериме страните и да намериме съотношение между нея и Хеопсовата пирамида. Но това не означава, че кибритената кутийка е свързана с Хеопсовата пирамида. Може би случайно под някаква форма, както нищо случайно нямам по принцип, но не бива да се търси под вола теле. Нали? Общо взето, да може да се направят предсказания какво ще се случи с Русия, с Украина, с България и така нататък, трябва да се строи астрологична карта. И тук е заслугата на Михаил Борисович Ленин също, Левин също така, че той е направил също така карта на Украина. И той е направи съвсем наскоро. Той е изобрети преди няколко месеца. А пък аз написах една статия въз основа на неговата карта. Съм качил на моя сайт. Статията е на руски. Тези, които могат да четат на руски, могат да се запознаят с нея подробно. Там имам обосновка на самата карта и по тази вече карта, по астрологичната карта, може да се направи прогноза за Украина, която предполагам Михаил Борисович сам ще направи какво е бъдещето с две думи. Аз говорил за преди така, един да, месец. Това е много интересен тема. Момент от разговора. Ние аз предлагам да продължим след новините в един, които наближават. Така че ще разберем какво вещаят звездите за Украина, а и за България. Нощен хоризонт. Днес се навършват 34 години от смъртта на Владимир Висоцки. На тази дата съм поканил съвсем не случайно московчанина и създателя на Академията по астрология в Москва, Михаил Борисович Левин, и неговия колега, най-известният астролог в Австралия, нашия сънародник Любомир Червенков. Поводът е книгата, поредната книга на Любо Червенков, този път озаглавена България, астрологична прогноза 21 век. Звезден ключ към историческата съдба и мисията на българите.
Сега на всички вас в студиото ще ви потребват слушалките, тъй като имаме връзка с нощен слушател на програмата. Добър вечер! Добър вечер, господин Атанасов. Добър вечер на вашите интересни гости, които сте поканили за среща с нас, слушателите на Нощния хоризонт. И много се радваме, че ни давате възможност да се докоснаме до астрологията, която е една всеобятна наука и, както виждаме, безотговорни изказвания от миналото не могат да станат истина за настоящето. Затова и вашите гости, вярвам, че внимават това, което ще казвам. Надявам се и аз да внимават много. Така. Значи, моя въпрос е такъв. Тъй като словията дава възможност да се проследят някои стечения на обстоятелствата, които могат да кажат едно или второ за евентуални бъдещи процеси, аз искам да попитам вашия гост от братска Русия. Какво смята той, какво показват звездите и хороскопа на България? Дали се очакват някакви екстремални промени в историческото развитие на нашата държава? И другото, което е, какво показва звездите относно взаимоотношението на двата народа, България и Русия? Така, за на първи въпрос трябва да отговори Любомир Червенков, защото той е автор на тази книга, макар че е използвал карта, създадена от Михаил Борисович. Той Михаил Борисович също може да коментира по тази карта и аз вече, за мен е малко късно да внимавам какво ще говоря, защото вече всичко е написано и отпечатано в въпросната книга. Но така, с две думи само, което мога да кажа, без да се впускам в подробности, има една методика по циклите на планетите Юпитер и Сатурн. Юпитер управлява ценностната система на един етнос във всяка една етническа карта, а Сатурн управлява държавното устройство. И фактически, гледайки как се движат тези планети през вековете, те се движат доста бавничко и напредват през различните знаци на зодиака, така с прогресните им позиции, с доста бавна скорост, можем да си извадим заключение какво може да очакваме в тези две области. И най-важните точки са статичните точки на тези планети. Това е, защото планетите по принцип не се движат само напред. Те в определени периоди спират, после движат назад, после пак спират и пак тръгват напред. Всъщност това е една оптическа иллюзия, защото планетите никога не се движат назад. Но наблюдавайки ги от Земята, това е едно като две коли, които гледат, се движат по магистралата. Едната се движи, примерно, изпреварва и после отива леко назад, после пак ви изпреварва. Реално тя не се движи назад, но вие виждате се едно, че тя се движи назад. И такава зрителна иллюзия се вижда и при планетите, и някъде на всеки 2-3 века, горе-долу, планетите се застопоряват на една позиция за около период от 12 до 14 години, след което поемат бавно назад или пак застопорят, пак тръгват бавно напред. И сега интересното е това, че в момента, периода, в който се намира България, и двете планети, и Юпитер, и Сатурн са застанали статично, което е уникален момент в световната история, защото никога не се е случило сега в картите на нито една друга държава, нито един друг етнос. Това обяснява, че 25 години сме в преход, обаче нищо не се случва. Всъщност започва от 2005 година статичността на Сатурн, първо започва от 2005, с пикова точка някъде през 2012 края и ще приключи до 2020. Това е Сатурн. А пък Юпитер застава статичен от края на 2012 с пикова точка 2018 и ще приключи цялата статичност 2023. Така че в момента между тези две години, 2012 и 2018, тия 4 години, сме фактически на върха, така да се каже, на двете пикови едновременни статичности на двете планети. Затова в момента от една страна българския народ хем търси да избере някаква
нова посока в моралните си ценности, в моралното направление, в което ще се движи за бъдеще. И в същото време и цялото държавно управление е застопорено и то не се развива нито напред, нито назад, нито налява, нито надясно, защото и Сатурн едновременно е статичен. Интересното е това, че в момента, в който Юпитър застана статичен, в края на 2012, буквално няколко месеца след това, започнаха първите улични протести. Знаете, бяха някъде януари-февруари 2013 година, т.е. непосредствено след началото на статичността на Юпитър, което всъщност ме и потикна да започна да правя това изследване по-задълбочено и тогава стигнах и до написването на книгата. След това правителството на Бойко Борисов падна, много интересно, на датата 23 февруари 2013 година, когато точно навременно смениха знаците си три много важни точки в карта на България. Ставаше въпрос за прогресния МЦ, прогреса на седант и прогресно слънце. Те всичките неща са описани в книгата и са описани, нали, на страниците ми в интернет. Ние сме ги коментирали с Михаил Борисович. Колкото повече наблюдаваме тази карта, толкова повече се убеждаваме колко уникална е тя и колко хубаво работи с всичките нали, прогреси, транзити, така, които се правят по нея. Да, да, картата работи, обаче българските правителства не работят. Не работят, да. Това е страшно. Статичен периода в момента. Нищо, нищо, мисля, че нищо. Народът сега премина през доста сложен период. Обаче след няколко години, бавно по-бавно, започне да се движи нагоре и нататък. До 22 година ви не решите напълно своята проблема. И има стъпало така. Първо стъпало 18 година, след това 19-20, след това 21, леко по леко ще излезете из този яма, в която сега се намирате. Краткосрочната прогноза за България не е много... Изобщо не ми се струва краткосрочна тази прогноза. Изобщо не е мрачна. За нас е много краткосрочна. Значи, гледна точка на астрологията, примерно 5-6 години, са много малък период от време. Ето, погледнете, историята на България до сега е 1334 години. На фона на това, примерно 3-4 години, са едно нищо. Но от гледна точка на човека, на човешкия живот, естествено, си каза, о, това е много сложно. Но, Ники, все пак, кога са най-великите моменти в историята на един народ? Когато се извършва поврат в някаква посока или когато всичко е нормално и спокойно? Тоест, примерно да кажем, един човек, който е роден 40-та година или 45-та, 50-та година и е живял целия си живот в НРБ, да речеме, където нищо не се е променило. Или, когато, примерно, да речеме, този човек е роден по време на когато се водили освободителните битки за България, или примерно когато България падала под византийско робство и така нататък. Тоест, сега в момента живеем в преломен момент. И един ден нашите деца и внуци ще поглеждат назад и ще кажат, о, колко интересен период са живели тези хора. Точно тогава е имало едновременна статичност и на Сатурн, и на Юпитър. А ние сега живеем в период, където нищо не се променя, всичко ни е уредено. Да, има една китайско проклятие. Пожелавам ти да живееш в интересно време. Еми... Това е едно от най-тежките проклятия. Обаче Гьоте казвал, блажен, кто посетил сей мир в его минуты роковые. Его призвали все благие, как собеседника на пир. Да. То есть... Так что не сме блажены. За что-то не живем в толково интересное время. С не толково глядя, не толково наблюдаваме примяны, обаче приемаме участие в тях. Не също имаме възможность да направим малко подобрение в бъдещето на нашата страна и на нашата държава. Както, например, на един отделен човек, не всичко е предопределено, нали, има да кажем 10-20% свободна воля. Така и, например, на един етнос като български също има свободна воля. Но тя е фактически резултат на сумарните решения на 7 милиона българи. И точно нашата функция в момента, чрез тези книги, чрез тези предавания по радио, да доведеме до българите това, което се случва в момента. Защото те са до известна степен оплетени в тази цялата информация, която им се подава, късчета от тук, късчета от там. И за да може да се изгради цялостната картина, трябва човек много да се отдалечи от ситуацията, да погледне като от
птичи поглед, така да се каже. И в този смисъл аз съм до известна степен благословен, че аз ги наблюдавам нещата малко отстрани, макар че нали, и отвътре, и отвън, но все пак повечето време отвън, за да мога да ги видя, така да се каже, от птичи поглед. И Михаил Борисович по същия начин. Това не знам доколко успокоява слушателите, но все пак от 2012 до 2018, този период, тези 4 години, не следва да очакваме някакъв особен бърз и метеоричен напредък, но той е много важен период, защото тук се задава една нова посока, както в ценностната система, така и в държавното управление на страната. Сега, въпроси има към вас. Скайп, нека гостите ви споделят опита и статистическите наблюдения върху така наречените астроблизнаци, хора родени по едно и също време. Втори въпрос, какво е мнението им за нумерологията и нейната валидност, като се има предвид, че съществуват много календарни системи и за дадена дата се получават най-различни числа. Така, първо мога да ви кажа, че напълно астроблизнаците ги нямат. Защото няма хората, които родени в едно място и в същата една и та же секунда. Но има близки хора. Много рядко хора се раждат в една и съща минута и много близко. Защото ако аз роден тук в някакво време, а човек в този момент роден в Нью-Йорка, то има друга судьба, защото небето повернуто по друг начин. Тук слънце, да кажем, изгрява, а там вече залязва. Поэтому напълно астроблизнаци това е много редко нещо. Но има статистика, что хора такое-то много близки, имат много близки по структуре хороскопы, имат и много близко по структуре судьба. Михаил Борисович точно говореше в събота и неделя на своята лекция за примарни дирекции и той е създател на една друга революционна методика, която сега да не се вдълбавам подробности, читателите и слушателите, които не са запознати с астрологите, може да им се стори отличително, но става въпрос за аспектите към върховете на домовете. И там вече като се използват примарни дирекции, дори примерно да речеме 15-20 секунди разлика в раждането дава разлики в примарните дирекции към куспидата на домовете. И оттам нататък двете карти се получават различни за двама близнаци, които са родени в един и същи ден, в един и същи час, с няколко минути разлика и на едно и също место. Та, така че дори и техните карти не са напълно еднакви. Това е едното. А по отношение на нумерологията, ако вземете, примерно, един кръг 360 градуса и го разделите на две части, ще получите опозиция. Тоест, в астрологията опозиция две планети имаме, значи разделяме кръга на две части. Ако разделите кръга на три части, ще получите тригон. Тоест, ще получите три планети, стоящи на 120 градуса една от друга. Това е положителен аспект. Опозицията е отрицателен аспект, в смисъл противостояние между две планети. Ако го разделите на четири части, ще получите квадратура, което е също напрегнат аспект. На 6 части ще получите секстил и така нататък. Значи виждате, че нумерологията е фактически производна на астрологията. Тоест, числата са един вид производни на астрологическите аспекти. Така че в този смисъл може да се говори, че нумерологията е по-малката сестра на астрологията. Тоест, едно и също нещо се говори, но просто малко на по-различен език и астрологията има по-голяма разрешаваща способност, така да се каже. Може да се види много по-навътре с по-големи подробности. Да. Сега един практичен слушател, Мартин Стоев, казва: дайте прогноза за изборите през октомври. Няма мога да дам. Мога да кажа. Аз не знам вашите имена на вашите полиции. Политици. Обаче мога да кажа, че тези избори нищо не решават. Първо, избрана е много лоша дата за избори. 5 октомври не е добра дата, така ли? Не е добра. Любомир толкова казал за някаква статичност. Ви избрахте статична точка за Меркурия, който свързан с информацията, с обмяна, с принятие на ментално решение. Вы избрали точно точка на статичность, то есть дата, в которой той промена директно движение на обратном.
Пряко движение на обратно. Да, и избора на тази дата не е ли продиктуван също от звездите? Мисля, че малко свободата на избор има и човеци имат. Вот, Любовичка казал, че 10% свободата има. И мисля, че нищо не решава тези избори. Нищо не решава. След малко пак ще бъде криза. Първо, що избори ще бъдат с доста там проблеми изникнат на тези избори. Доста проблеми, както било, когато американците, помня, кажется, Гор срещу някой, то ли срещу Буш, то ли срещу някой, друг също избрахте. Избрали тази такава дата. И, да, и там доста големи компликации били. Не става въпрос за това, че Меркурий се движи по-голяма част от времето право, обаче се застопорява за няколко дни и се връща после назад. Ако видите, значи, по дати 1, 2, 3 октомври, Меркурий се движи напред. После 4 и 5 само спира, само за 2 дни, и това 6, 7 и 8 започва да върви назад. Всъщност, няма нищо още да се избере ретроградно движещ се Меркурий, движиш се назад. Защото по време на ретроградно движиш се Меркурий е добре да се взимат решения, които преди не са били взети добре. Тоест, като един вид връщане назад към правилното решение. Право движиш се Меркурий също е много хубаво, защото означава нова посока, ново направление, ново движение. Но статичен Меркурий, който се получава само на 4 и 5, нашите политици след дълго умуване най-накрая избраха точно датата 5, една от двете възможни най-лоши дати, за да изберат да насрочат нови избори. Значи, какво означава това? Меркурий управлява медии, взимане на решения и така нататък. Хората в самия ден на статичен Меркурий няма да знаят за кого ще гласуват. Тоест, решението им ще бъде моментно, по-скоро, отколкото дългосрочно. Отивайки на избор, те до последната секунда няма да знаят наляво ли, надясно ли, за този или за онзи ли. И накрая какво ще се получи? Пак ще се избере на работещ парламент, пак една-две години ще има такава патова ситуация в парламента, както и до сега, и след това ще се стигне до нови избори, което се вписва напълно в статичния Сатурн и статичния Юпитър, за който говорихме до сега. За съжаление. Да, е много хубаво, прогноза няма към. Ами, то зависи от политиците, то зависи от тях. Те са си избрали тази дата. На времето жреците в Вавилон и в Египет и така нататък са се консултирали задължително за звездите преди да взимат такива решения. А сега ги взимат на тайни събрания някъде неизвестно къде и после ги изнасят като крайен резултат за нас. И ето, виждаме резултата от едни такива решения. Да, тук въпрос в Skype. Бихте ли запитали господин Левин дали от Бялото братство от България са го запознали с тяхната астрология, така наречената астрология на Божествения свят? Така. Тази астрология преподавана от учителя на Иван Антонов, слушателят, който задава въпроси. Влад Пашов, Николов. Иван Антонов, точно така. Николай Дойнов, Влад Пашов, Иван Антонов. Да. Так. Имаме слушател на телефона. Добър вечер. Здравейте. Ало. Изглежда се разпадна връзката. Опитайте отново. Ние продължаваме разговор тук в студиото. Така, Мартин Стоев получи своя отговор за изборите. Него беше въпроса. Сега, аз предлагам да разведрим малко атмосферата след тази мрачна прогноза. Аз не мисля, че това е мрачна. Моля? Това не е мрачна. Не е мрачна. И как? Ето, Любомир твърди, че България е пред нов преход, но ще е в политическа криза до 2018 година. Добре, да, Ники, пример, имаш една кола, която се движи с 100 км в час по магистралата, обаче тази кола се е засилила, да речем, към една пропуст. За да се избегне катастрофата, какво трябва да се направи? Трябва да се намали скоростта. Тази кола трябва практически да спре, след това да си обърне движението и да тръгне в нова посока. Назад. Но може би някаква друга. Или в някаква друга посока. Назад. Значи в момента ние точно това правиме. Забавяме движението и обръщаме посоката на движение. Ти искаш да се движиме напред с пълна скорост 100 км в час ли? Не.
Не е мрачна прогнозата. Прогнозата е хубава от гледна точка на 1400 години история на България. Почти ме убедихте. Сега се предлагам, тъй като нали, все пак и днес тази тъжна годишнина от смъртта на Барда, много пъти, когато се обаждат слушатели в нощен хоризонт, вместо добра нощ или добър вечер, казват добро утро. И специално за тези слушатели, които приемат първите часове след полунощ за утро, аз искам да ми спея една песен, която категорично е за ранното утро и адресирана към хората, които обичат да се занимават със спорт. Една от най-популярните песни на Барда – Утрина гимнастика. Чати сега, тук тези слушалки малко ми създават проблеми, ама ще ги решим. И... Вдох глубоки, руки шири, не спешите, 3-4, от раздуха грация и пластика, лапша укреплейшая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. И если вы в своей квартире лягте на пол, 3-4, выполняйте правильно движение. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, вдох глубокий до изнеможения. Очень вырос в целом мире грипповирус, 3-4, ширится, растет заболевание. И если его сразу гроб, сохранит здоровье, чтоб применяйте люди обтирание. И если вы уже устали, сели стали, если ж ты в Арктике с Антарктикой. А главный академик Йофе доказал коньяк и кофе, вам заменят спорта профилактиком. Разговаривать не надо, приседайте до упада, да не будьте мрачными и хмурыми. И если отчим вам не имется, обнимайте, с чем придется, водными займитесь процедурами. Не страшны дурные вести, мы в ответ бежим на месте, вы еще даже начинающий. Красота среди бегущих, первых и отстающих, бег на месте общих примиряющий. Красота среди бегущих, первых и отстающих, бег на месте общих примиряющий. Да, може би масовата физкултура така примирява всички, прави ги равни и еднакви, но дали звездите дават еднакви шансове на всички, това също е един интересен въпрос. Между другото, когато се подготвих за разговора ни, прочетох и доста негативи, доста атаки срещу астрологията, като псевдонаука, и една сериозна атака има, която ми направи впечатление. Констатация. Значи, в Млечния път има 100 милиарда звезди, в Вселената има 100 милиарда галактики. Доколко точни са тези данни, това е друга тема, защото космоса е нещо безгранично. Около голяма част от тези звезди има планети, т.е. влиянието на планетите от Слънчевата система трябва да е пренебрежимо малко в сравнение с това на всички тези планети. Астролозите не дават отговор защо това непознато взаимодействие, проистичащо от влиянието на планетите, не се проявява при екзопланетите и защо екзопланетите не са включени в техните гороскопи. Екзопланетите – планети, които се създават непрекъснато, които се откриват, се появяват. Те може би са... На Земята... Да. Има 7 милиарда хора. Но от всички тези хора само 10-15 оказват най-голямо влияние на моя живот. И то е най-близките. Също е така и в космоса. Ние сме част от Слънчева система, не живеем в нея. И тези планети, които наши роднини,
те оказывают на нас повече влияние, чем някакъв президент на, скажем, Руанда в Бурунди, да. Там какая-нибудь. Двама слушатели очакват включване. Нека да се чуем с тях. Здравейте на първи от двамата. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме. Добър вечер. Всем привет. Да, слушаме. Да, в ефир сте, слушам ви. Искам да питам, нека бащите гостени да питат планетите, знаят ли планетите колко пъти са се срещали Пеевски с Цветанов? Обичат ли Пеевски и Бареков да ядат чуфтета? И какво казват планетите? Дали ще върнат парите, открадени от хлеба на децата на българина, 3 милиарда и половина, или да се приготвят след 6, 10, 15 месеца да пият по една чаша студена вода? И последно, планетите, какво ще кажат? Костов бил ли е с два сака покрай БТК нощта или не е бил? Да не би той да е откраднал тия 3 милиарда и половина. Благодаря ви, приятна вечер, и ако може, пусни тая твоята хубавата песен да става като ще. Да би то така става, да. Добре, благодаря. Благодаря. Нека да чуваме другия слушател и след това и отговорите, и коментарите. Много ви благодаря, че веднага за мен. Господа, запомнил съм преди 20 години, когато идва Жириновски в България, той каза за съдбата на България. България не я виждам на картата след, кога казва, след 2020 или 2030. Ли. Както виждате, то се вижда, че натам върви нещата. Но, виждам, няма нужда да си астролог, да се види, че няма начин как да се подобри общо съдбата на хората, на някои индивиди, може да станат милионери. Ама, виждате са, природата няма начин как да се запази от унищожение. Няма начин след 20 години циганите да не са 70-80 на 100. Еми как при това положение, бе? Косетата са готови, нали? Имаш една приказка за косе босето, то се готвило пиленцата за обиране на реколтата. Да, до сега това е достатъчно, дето ви казвам. Да, благодаря. Аз момента ги забравих. Дочувам. Най-първо, аз не знам такъв астролог Жириновски. Знам някакъв политик, но не чел никога за пророк или астролог Жириновски. Какво той каже за 20 години напред, не знам. То е измисъл, някаква измислица от него, и няма никаква сериозна основа под тези думи. Да, действително, Жириновски е политик, той не е астролог, да, няма кой известен, да коментираме. Той е много известен в Русия с всичко. И нестандартност. Да. България просъществува до сега почти 1600 години и нямаме никакви основания да вярваме, че няма да просъществува. Аз ако мислих, че има някакъв друга вероятност, нямаше да напиша книга, която се казва Прогноза за България за 21 век. А щях да напиша Край на България и така нататък, нали? Въпросът е следният. Ние си имаме определена мисия в България, ние ще си изпълним, но просто, за съжаление, българите и изобщо хората в световен мащаб гледат в краткосрочен план, докато астролозите гледат в дългосрочен план. По отношение на финансовата криза, която, нали, беше спомената, действително, точно на 6 юни тази година започна да се образува в прогресната карта на България един аспект между прогресният Меркурий и наталния Плутон в карта на България. Меркурий, споменахме, че управлява медиите, но той също управлява и банковото дело, управлява движението на парите. И Плутон е планета унищожител, планета разрушител, но също така и планета възродител. Нали? И аспектът е опозиция, който е неприятен, който е разрушаващ аспект, и естествено, в момента, в който започне да се образува този аспект, на следващия ден ДПС излезе с прословутата си конференция в четвъртък, в която заяви, че е хубаво да се проведат предварителни предсрочни избори. Оттам нататък започна войната между ДПС и БСП. След това последва войната между двамата олигарси, свързани с съответните партии. След което последва опит за разклащане на банковата система. Всичко това се вписва в въпросния аспект, нали, за който говоря. И той би могъл да бъде успешен, обаче
нас Бог ни пази, както винаги. Паралелно с този аспект се образува един друг положителен аспект карта на България, който е прогресно слънце към натален Юпитер в карта на България. Юпитер означава изобилие, богатство, слънцето означава златния резерв, запас на страната, президент, правителство и така нататък. И в крайна сметка опити ще бъдат направени за разклащане на банковата система, но те няма да бъдат успешни. Просто няма как да се осъществят при положение, че е в сила и този други аспект, за който говорим. Значи трябва да се отдалечиме пак малко назад и да погледнем нещата в общ аспект и да не прибягаме някакви панически действия, а просто спокойно да погледнем на нещата, да изчакаме няколко месеца и всичко ще се нормализира. Добре, може ли направите хороскоп на корпоративна търговска банка? Можем, можем. Ако има точна дата на регистрацията, то можем да направим хороскоп. Да. Е, не знам, за жалост, не знам кога е регистрирана, знам кога се набутах в тази банка. Ти си в не. Да. Ако знаем кога е регистрирана банката, прави се, както след като на държава може да се направи. Ще разбера това и допълнително ще се информирате вие, а пък аз за своя ще информирам слушателите. Добре. Ще отвори ли в близко бъдеще тази банка и ще си вземли парите ние. Ще си вземем. Да. Сега, Камен Събев ни пише, защо ако по-близките тела оказват повече вливание в астрологията, Луната не е по-важна от Слънцето в тази карта? За много хора Луната е по-важна от Слънцето, но и Слънцето, и Луната имат доста силно влияние в хороскопа на човека, доста силно. Слънцето е централно светило. Той дава светлина, той дава топлина, той дава източник на нашия живот на Земята. И за това то е най-силно влияние. Но Луната, която е близо, на много хора оказват влияние, което много, но почти наравно Слънцето. Да. Традиционно се счита, че Слънцето управлява мъжката половина на човечеството, Луната управлява женската половина на човечеството. Те са равнопоставени. Знаете, наши... Да, това мъжете са по-слънчеви от жените, които са мрачни като нощта. Не. Мъжете са по-егоистични, защото Слънцето е центъра на Слънчевата система и съответно всеки мъж смята, че е център на Вселената, нали? По принцип. Докато жените си имат 28-дневни цикли, също както и при Луната, и са по-променливи. Докато Слънцето е по-стабилно, Луната е по-променлива и така нататък. Но в наши дни, знаеш, в епохата на Водолея има смесване между половете и вече не може по полов принцип да се определи на кой му влияе, какво му влияе по-силно. Има мъже по-силно влияние на Луната и много бизнес дами са под силното влияние на Слънцето. Но общо взето тези двете светила са най-силните във всеки един хороскоп плюс асцендент. Да. Отново слушател в ефира. Здравейте! Добра нощ! Здравейте, гости! Чуйте една древна и късна поговорка. Който има глупостта да повари съдбата си на хаоса на звездите, добър полумесец няма да види. Казвам ви за това, защото това наистина от древния изток, обаче 17 век. Херцог Фридрих фон Вюртемберг построява в Вайсинген и заселва там, построява тези си лаборатории и заселва там алхимици. Обаче знаете ли какво още прави? Заповядва да бъде издъхната и бесилка. Алхимиците, които той смята за мошенники, завършат живота си на нея, а това се случва често, желязното бесилата амортизира бързо. Имайте го това нещо в предвид, а всъщност аз се обаждам, защото годината е 1920, месеца е юли, конференция в град Спас. След Първата световна война Германия е осъдена да заплати репарации в размер на 266 милиарда марки. 19 години по-късно започва Втората световна война. От тази Втора световна война България, само като сателит, защото ние дори и съюзници не сме успяли да бъдем като хората, да само като сателит на Германия излизаме с загуби от 60 милиарда лева. Въпросът ми към вас е, какво знаете за езотеричния кръг на Хитлер? Ние доста знаем за този кръг. Знаем за астролози, които прогнозирали този резултат. Астролог Крафт
казал, че Германия загуби войната някъде към март, край на марта на 45-та година. Той сбъркнал, този прогноз бил направен някъде към 40-та година. И поради ошибка, поради грешка в един месец, да, той загубил свой живот, защото той был в лагере и был экзекутирован на край на марта. За един месяц. Соответственно, неговый прогноз. За един месяц приди завершване на войната. Което показва колко е важно за астролог да си прави предсказанията точно. Защото ако не беше сбъркал с един месец, можеше и да оживее. Да, може би. По-добре, той говори, че астролог не трябва да има тесни връзки с политици. Да. Той имал грешка да работя сблизо с Гитлера. Сега, услужлив слушател, безценен дори бих казал, Динко Георгиев, току-що ми изпрати точната дата на създаването на Корпоративна търговска банка. Това е 27 юни 2001 година. Аз предлагам да направите хороскоп на тази банка, за да видим какво ще се случи с нея в близко време. Ще използваме... Непосредствено в момента не можем. Не да... Може, аз ще направя. Да, Любо действа бързо. Компютрите са за това. Аз имам телефон и на телефона си имам апликации, сега ще го направим. Добре, докато слушаме музика, ще зръмки. Това е съдбата на Корпоративна търговска банка и по-скоро съдбата на вложителите в тази вече популярна с лоша слава банка. Междувременно, аз искам да питам Любомир Червенков за това как можете да изчислите точния ден, час, ден е ясно, часа приблизително ясно на раждане, но минути и секунди. Как би могло това да се изчисли, да се... Посредством ректификация има различни методи. Единият е дирекции, за които Михаил Борисович Левин говореше. Там се използва специални изчисления, които са нови в световен план. Те изобщо на запад, на английски до сега такива книги не са издавани. Те са разработка на Московска академия по астрология. А иначе по стандартния начин се прави по секундарни прогресии и по транзити. Значи, за какво говорим? Примерно, представете си нещо като билярд. Примерно, билярдна зала, билярдна маса. И топките са наредени по някакъв начин. Това е все едно наталната карта на човек. Тя е статична, тя не се променя. Тя си стои на едно место. Това е нещо като фотографска снимка на небесата. Штрак-штрак и е застанала в това положение. Но ето, виждам един човек идва с една палка в ръката и вече се готви, примерно, да удари да разбие топките. Нали? Ние го виждаме вече, той се е приготвил и вече виждаме, примерно, на къде е насочена палката и горе-долу можем да изчислиме какво ще се случи. Обаче имаме един момент, който ние не знаем в тази картинка. Ние не знаем силата на удара. То е скоростта на първата топка. Ако знаем това, ако знаем скоростта на първата топка, оттам нататък вече математически, съвсем спокойно, може да се изчисли движението на топките по масата. Нали така? Да. Сега, вземете обратния процес. Значи, представете си го като на филмова лента, все едно. Само ще тази разлика, че вие не знаете началния момент, а разполагате само с някои от последващите моменти. Тоест, разполагате с моменти, когато дадена топка пада в дадено джобче. Например, случва се някакво важно събитие. Избухва революция в страната. Сменя се правителство, примерно, нещо, такива неща. Изимате тези моменти, когато една или друга топка пада в джобчето, връщате назад лентата, математически, и получавате скоростта на първата топка, което е часът, минутата и секундата на раждане. Ето ви, общо взето, образно казано, методиката. Да, да. Много благодаря. Да. Да. Доста логично и образно. Убедително. И убедително да звучи това обяснение. Все още чакаме съдбата на Корпоративна търговска банка. А какво мога да кажа? Първо, най-първо, той е отворен в един от най-лоши дни. Защото тут Любомир казва за ретроградность. В момент регистрации на банка Меркурий и Марс са били ретроградны, а за бизнес това одно и наилучшие показатели. Из-за того мысли, что судьба банка доста сложна. Мысли, что той
Сега... Защо Меркурий е ретрограден? Меркурий ретрограден. В наталната карта? Да, в наталната карта Меркурий ретрограден и Марс сега още ретрограден. И за това банката сега... Но има съвпад между Меркурий и Юпитер, и Юпитер и Слънце. Да, если бы они не были ретроградными, если бы они не были ретроградными, все было бы прекрасно. Тук въпросът е дали чашата е наполовина пълна или наполовина празна. Тоест може да се гледа малко и от двете страни. Аз лично съм така оптимистично настроен, гледайки на някои от нещата, но Михаил Борисович е прав, че при ретрограден Меркурий, особено за банка, не е много добре. Но трябва да се види по прогреси и по транзити, за да се определи със сигурност бъдещото развитие. Но сейчас един из най-лоши моменти в неговата живот, защото Марс образува полутора квадрат к медиуму цели, Нептун дава Бенонагон с Сутагон с 8-й дом. Это, казва, Нептун винаги дава такие неопределенность финансы, не врештат долговеты, задержат. В общем, доста сложная финансовая ситуация, и тя Кога не может доминить. Тя продолжава по не что една повече от година. Повече от година. Повече от година? Да. Точно така. Аз ви говоря, че... Заплатата ти си. Да, страхотно. Просто невероятно, да. Повече от годината, от данната, да, от днешната днешната дата, да, още една година ще бъде мъгла и така, мрак. Точно така. Да, е, там много оптимистично звучи. Благодаря за тази прогноза. Аз се шегувам, че ако искате по-добър прогноз, ще платите повече. Ще платим ли на килъри да оправят там банкерите и да се решат проблемите. Или ако тази банка не ви хареса, може да опитате да си вкарате парите в някоя украинска банка. Да. За да. Или северно-корейска. Северно-корейска. Но мога да ви кажа още едно. Що аз прегледал так-то набързо, но сега прегледал още нещо. Мога да ви кажа, що не една година, а най-малко в общем до пролета на 16-та година. Да, до тогава няма да ни бъдат парите, така ли? Да, има дълговете, той не може да реши своите парични проблеми до пролет на 16-та, до март на 16-та. Да. Банкерите нека се решават проблемите, само че да оправят вложителите и то древните вложители. Аз не мога по телефона, защото съм в момента на телефона гледам на апликацията. Добре, вече ще разлучите по-внимателно съдбата. Обаче на тази банка. По-оптимистично съм настроен от това. Добре, 2015. Така, колкото и да е чудно, времето ни изтече за този интересен разговор, така че освен да ви пожелая успех в вашата работа и дай Боже да има повече оптимистични прогнози, това не зависи от вас, от звездите, разбира се, а всеки, който се интересува за съдбата на България, сигурно ще потърси на книжния пазар и най-новата книга на Любомир Червенков «България. Астрологична прогноза 21 век» или «Звезден ключ към историческата съдба и мисията на българите». Съвсем накратко, мисията на българите толкова ли е значима, голяма ли е? Много е значима. България винаги е играла ролята на балансьор между изтока и запада на Балканите и в Европа. Винаги е било така. Така ще бъде за бъдеще. Просто в момента има смяна на посоката. Към по-добро оттръгваме. Еми, ако примерно да речем до сега Юпитер се е движил по определени градуси, сега ще започне да ги повтаря. Значи, примерно, всичко, което е стало през последните 118 години, като вземем, примерно, да речем от 1900-та година до сега, това е предишната статичност на Юпитер, до сега, ще започне да се повтаря в обратен ред. Какво означава това? Значи, първите събития ще се повторят първи, т.е. прехода 25 години ще се повтори, но в обратна посока. След това ще има още 40 години на, условно да го наречеме,
социална държава. След това ще се върнем на предишните градуси от началото на века и след това настъпва второ българско възраждане. Ние естествено няма да го доживеем, но това е предопределено да се случи в България. Не са си и правноци да имаш този час. Добре, благодаря ви, гости на Нощния хоризонт. Бяха Любомир Червенков и Михаил Борисович Левин. А ние с вас, слушатели, продължаваме до 3 след полунощ.